Господин Борисов, нима може да има камерна опера Благоевград без певци? Уважаеми господин премиер, възможно ли е да съществува опера без певци? Това е аналогична ситуация на абсурда да имате, например, болница без лекари. Здравият разум и световната практика са категорични. Не, това не е възможно. Но в България, за пореден път, страната на абсурдите показва, че всичко е възможно. Опера без певци. Този абсурден казус стана реалност, защото кметът на Благоевград реши да връчи предизвестие за прекратяване на договорите на единствените трима певци-солисти, част от екипа на камерна опера Благоевград. Съставът на уникалния за страната културен институт по ведомост е само 32 души. Бюджета за 2018 година е 240 000 лева. Всички служители, от чистачката до уволнените вече артисти, заедно с техническия персонал, художника, са назначени на минимални заплати. Без директора, естествено. А как иначе би било възможно? Приходите за миналата година по изявление на общината в Благоевград в резултат на некадърното управление на операта възлиза на цели 1350 лева. Един също своеобразен рекорд. Обявената като фалшива новина, анонсираща закриването на камерна опера Благоевград, се оказа обаче жестока реалност. Като отстраниш певците, вече нямаш опера, а само оркестър. Логика и здрав разум в идиотското решение за уволненията няма. Може би кметът и хората около него считат, че след като отстранят 6 човека от състава, по направени изявления в медиите, то ще компенсират средствата за разход, породен от увеличения праг на минималната заплата. Или не, че и болен мозък на местен фактор е решил, че операта е отживяло изкуство и не е нужна за града. Апропо решение на Общинския съвет за преобразуване на културния институт от опера в оркестър или в градска капела няма. Както няма и решение за трансформация на щата. Тогава отстраняват неудобни персони и то на фона на задаващата се инвестиция от 1 750 000 лева за ремонт. Но в какво ще бъде превърната операта утре, създадена през 70-те години от академик Пламен Карталов, сега директор на Софийската опера? Един образцов менеджер с преизпълнение на приходната част на първия оперен театър в България, който е към Министерство на културата. Ако няма управленски капацитет в града, ако цари безхабер и неграмотност по отношение на целите и мисията на камерна опера Благоевград, то нека местните корифеи в управлението да се допитат до нашия изтъкнат оперен режисьор и блестящ успешен менеджер за това как се управляват публични средства и как се реализират приходи в сферата на културата. Но вече десетки години академик Карталов признава, че никой не се е допитвал до него. И плачевните резултати на операта в Благоевград са налице. Най-безумното в казуса е, че вместо да се търси нов, перспективен и успешен менеджер, се посяга на артист-солистите, които са само трима. Срамота, нали, господин Борисов? Поне за мен като българин. Да, аз лично се срамувам от цялата тази история, която едва наскоро излезе в публичното пространство, въпреки опитите да бъде заметена под килима или да бъде представена като фалшива новина. Или пък като политическа атака на опоненти. Защото нищо фалшиво няма в едно некадърно управление и лошите финансови резултати, в посегателството срещу културната традиция и камерния оперен театър в Благоевград, в унижението
да бъдат уволнени с предизвестие млади, талантливи, професионални певци, които са останали в страната си, за да работят и да правят изкуство за мизерните 560 лева на месец. Как ви се струва, господин Борисов? Аз лично съм потресен. Ясно е, че е нужна воля за компетентно и разумно решение, за контрол над едноличното самоуправство в Благоевград, за париране на безхаберието, за превантиране на опитите за съсипване на вече съграденото, за блокиране на опитите за разрушаване и подмяна на значението и ролята на регионалните културни институти. Въпросът е, защо мълчи Министерството на културата, Комисията по култура и медии в 44-то Народно събрание, Вокалния факултет, Музикално-сценичната катедра на Музикалната академия и други институции. Господин Борисов, моля ви, вразумете местните началници в Благоевград. Спасете камерната опера в града от местната власт. Защото фалшивата новина се оказа реалност. Аз зная, че вие можете да спрете всичко това. Защото трябва да има утре, нали?